категория мултимедийна и технологична медия на годината, която много ще връчи Дани. Бъди готов. Много се радвам, че точно аз обявявам победителя в тази категория, защото това е моята любима телевизия, Нова телевизия. Аплодисменти! Нова Broadcasting Group е една от най-големите мултиплатформени медийни и технологични компании в България. Част от United Media, член на водещия телекомуникационен и медиен оператор в Югоизточна Европа, United Group. Развива се изключително динамично и предлага на клиентите и партньорите си голямо разнообразие от телевизионни канали, радиостанции, уебсайтове, дигитални платформи и печатни медии. Нова е водещият политематичен канал, отличаващ се с иновативните си програми и с въвеждането на много международни телевизионни формати у нас, който тази година празнува своя 30 юбилей. Така е, на 16 юли точно ще отпразнуваме този рожден ден. Подкрепата на българските филми и сериали се превърна в запазена марка на компанията, а авторските уеб продукции и видеопроекти допълват богатото портфолио на групата. При нас вече е моята колежка Анна Мария Конова, за да получи отличието. Честито, Анна Мария, на всички нас! На теб, да, на всички нас. Изключително се радвам, че взимам тази награда от името на Нова Broadcasting Group. Изключително трудно е да бъдеш лидер на мнение и да създаваш доверие в хората в една конкурентна среда, каквато са медиите. Аз в моята работа винаги съм се водила от професионализма и вярвам, че когато човек полага усилия, рано или късно те се оценяват. И тази награда е оценка за всички мои колеги, които работят в Нова телевизия, независимо на каква длъжност са. Вярвайте ми, те наистина обичат работата си и своите колеги и виждат смисъл в това, което правят. Господин Бехар преди минути каза колко важен е екипа и вярвам, че и за нашата компания това е ценно, за да могат да бъдат доволни хората с това, което правим и да усещат телевизията близо до себе си, защото все пак нашата работа до голяма степен е свързана и с това. Благодаря. Поздравления!